Здравейте! Аз съм Виолета Керамичева, а вие сте с Енергийния блиц на екологично сдружение за Земята. Това е кратко предаване с въпроси и отговори към енергийни експерти, които ще преведат всичко, което се случва по време на енергийния преход в България на разбираем език. С мен е Тодор Тодоров. Здравей, Тошко! Здравей! Той е мой колега от екологично сдружение за Земята, от екип Климат и енергия. Като днес това, за което ще говорим, е атомната енергия и развитието в световен, но по-скоро в това, което се случва в България. И искам да ти задам първия ми въпрос. Сега, сравнително новото правителство, защото то вече не е ново, по-скоро Делян Добрев заяви, че има интерес от страна на Украйна за продажба на реакторите на Белене. Но след като обсъдихме вече в предишно интервю с Петко Ковачев, какво би означавало това за енергийната зависимост на Украйна към Русия, идва следващия ми въпрос към теб. Има ли последващи действия от страна на правителството за продажба на тези реактори? По принцип, за мен по някаква неясна причина, точно Делян Добрев се явява някакъв кукловод или говорител на тази коалиция, тази сглобка, която в момента управлява. Той е доста компрометиран, но това е друга тема. След като той го обяви, това се оказа, че тази идея е подкрепена от повечето партии в парламента, така че тя не е само негова идея. Това, което прави впечатление, е, че вече дълго време обаче нямаме нито едно официално становище от украинска страна, че се водят такива преговори, че те имат нужда от това оборудване. Да не говорим за цени. А в случая с... Да дадеш твоята оценка на тази инициатива. Наистина, на пръв поглед може да изглежда атрактивно за България да продаде тези реактори и някак да излезе с по-малко загуби от този много сериозен, ти го наричаш, корупционен гьол. Много точно ме питаш, по-малко загуби. Това е ключовото, защото този корупционен проект Белене, той трупа само загуби и кражби години наред. По принцип това продажбата на реакторите би имала смисъл, независимо на каква цена, да намали загубите, само ако е придружена от следващи действия, които са свързани с окончателното затваряне на този 40 годишен корупционен проект, който така и не се случи. Да. Обявяването на площадката за използване за неядрени цели. Още 90-те години ние за Земята участвахме в такова предложение, заедно с учени от Свищовската економическа академия, за създаване на безядрена зона, индустриална зона, на площадката Белене, защото там има изградена инфраструктура, има пристанище и това за мен има смисъл продажбата на реакторите само ако е придружено точно с такъв проект, който да бъде довършен чрез промяна на предназначението на тази площадка. Това е много важно. Защото продажбата на реакторите, оставяйки площадката като за нова ядрена централа, всъщност само ще продължи кражбите там, чрез отделяне на средства за поддържането на тази площадка. А друг е въпросът, че дори да не се извърши по независещи от нас причини продажба, много добра идея, всъщност най-скъпата част там са генераторите, които могат да бъдат използвани в Козлодуй. Което значи, че това са едни над 500 милиона лева могат да бъдат спестени, като при следващия ремонт на 5 и 6 блок бъдат използвани тези генератори. Със сигурност, че могат да бъдат използвани, да. За... Да, разбирам.
Да, могат да бъдат използвани. Това е това мнението и на професор Кащиев и на други ядрени експерти. Така че и който и вариант да бъде избран, той трябва да бъде придружен с окончателното закриване, колкото и да им е трудно на политиците да кажат това нещо, защото винаги има някакви избори, които чакат, макар че реално погледнато населението, което живее там в този регион, то не разчита на ядрена централа, нито фермерите разчитат на ядрена централа да има там, нито самата индустрия, която се развива. Така че всъщност единствените, които печелят от това нищоправене, това са политици и консултанти, които печелят от продължаването на статуквото с корупционната схема и източването на държавния бюджет. Еми, в момента продължават разходите. Накратко, продължават разходите, въпреки нали, тази идея. И във връзка с това, че малко се върнах, извинявай, в миналото, искам да покажа тук една книга, така наречената Бяла книга на БАН. Изследвания и становища на Българската академия на науките. Да. Айв Белен. Тази книга е издадена 1990 година и на над 400 страници учените от Българска академия на науките обясняват защо не трябва да се строи ядрена централа, като те анализират и икономическата несъстоятелност, и сеизмичния риск, и екологичния риск. Тоест всичко е ясно много години с този проект. Може да кажеш нещо повече за икономическата несъстоятелност, защото предполагам, че много хора, те и поколенията са се сменили, не са прочели бялата книга на БАН, посветена на АЕЦ Белене. Те не само хората не са я прочели. Преди някъде 2008 година в Заземята идваха представители на ДАНС, които разследваха корупцията по проекта Белене. И идваха да ни питат за информация и аз им показах тази книга, те не бяха виждали. Така че, но това не е най-големия проблем, че не са чели изследването на БАН. Проблема е, че изводите от него не бяха разпространени, бяха потулени от медиите и политиците. След като 90-та година се говори за икономическа несъстоятелност на проекта, може да си представим бурното развитие на технологиите в енергийния сектор през последните години, как е допринесло всъщност за все по-голямото обезмислене на такъв огромен ресурс да бъде вложен в нови ядрени реактори. Само за пример, сега в Щатите, в Джорджия по-точно, пуснаха един реактор, да, което може да обсъдим също, което е с двойна цена на предвидената от 14 милиарда на 30 милиарда с 7 годишно закъснение. Така че икономическата несъстоятелност в момента само се е увеличила от 90-та година насам поради наличието на алтернативи на ядрената енергетика. Алтернативите са преди всичко заложени в страна като нашата, в енергийната ефективност, където имаме огромен резерв, защото ние сме членове на Европейския съюз от 2007 година и твърдо от тогава сме си на последно място по енергийна ефективност. Да. Тоест енергоемка икономика имаме. Това е огромен резерв, който всъщност самото повишаване на енергийната ефективност обезмисля нови реактори. А също така развитието бурното на новите технологии с свалянето на цените, виждаме, че вече доста дни има нулеви цени на електроенергия, произведена от ВЕИ. Също така е така, много голямо предимство на избора на децентрализация на производството на електроенергия. Тоест, извинявайте, тези големи мегапроекти, да, енергийни мегапроекти се обезмислят с децентрализация на производството и с повишаване на енергията, независимост на отделните домакинства, които да произвеждат енергията. И просто в тази ситуация трудно бихме намерили изобщо разумни аргументи за икономическа състоятелност на влагането на 30 милиарда долара за един нов реактор. Говоря за един. А плановете, както знаем, на нашите политици са за 4 реактора нови. И
Всъщност до сега винаги тези решения, които са свързани с ядрената енергетика в България, са взимани на политическо ниво. Те никога не са били с икономически обосновани. Няма икономически анализ, който да доказва необходимостта от нови реактори. Както посочих Бялата книга на БАН, след това преди, не помня вече, 5-6 години отново имаше доклад на HSBC за нуждата от Белене, с евентуална цена и такива на АЕЦ Белене. И отново нямаше икономически аргументи. Тоест, да кажа на нашите слушатели, кой е HSBC? Да. И това е така любимата банка на, между другото, на ядрените лобита по света. Но въпреки това, те направиха един сравнително коректен анализ за възможностите. Проектът АЕЦ Белене да бъде печелив, нямаше такива възможности. Също така, Българска академия на науките направи нов доклад, преди пак в този период, 5-6 години, не помня точно, където имаше, той беше такъв доста безмислен за радото Бялата книга, защото имаше примерно над 50 сценария. И хората не могат да се ориентират добре от тези сценарии, кой е всъщност, кой препоръчвате, нали? Но повечето от сценариите показваха, че не може да бъде печелив този проект Белене в момента, както не беше и в началото. Ами, за мен е много важно да подчертам това, че за Земята като природозащитна организация използва всъщност икономически доводи за несъстоятелността на АЕЦ Белене. И като цяло несъстоятелността на подобни енергийни мегапроекти. Според нас, в времето, в което живеем, една децентрализирана система е абсолютно възможна. И също така е по-приложима, много по-приложима и много по-стабилна. Затова и искам да малко да се отдалечим от темата специално за Белене и да дадем големия контекст. Как си представяме енергийния преход в България, който в момента това, което виждаме, се случва без сериозното участие или по-скоро въпреки сериозното участие на политиците, които някак се движат на върха на популизъм. Да, това е факт, за съжаление. Въпросът е, че за Земята не сме, защото за Земята е основана през 1995 година като антиядрена организация. Това е в основата на събирането на нашите съмишленици. И обаче ние никога не се задоволяваме сега, примерно да кажем, а ние казвахме ли ви на вас, нали, че така ще стане, защото това не е решение. Решението е да покажем решение и това е всъщност смисъла на всички наши акции. Затова имаме и преобладаване на икономически аргументи и на екологични, и на сеизмични, т.е. опасността за здравето и живота на хората. По тази причина всъщност ние имаме толкова години имаме ясна позиция по отношение на ядрената енергетика, а сега за прехода, така наречения преход, ти много правилно отбеляза, че той е въпреки политиците и аз много не разбирам този страх от поемане на отговорност. Беше ясно до сега, че имаше избори през няколко месеца и въпреки, че нищо не се правеше, никой не спечели от тях особено много гласове и някаква популярност от това, че, от това, че не взимаха решения, които те смятат за непопулярни. Всъщност около нас навсякъде страните ги взеха тия решения и се дава предимство на енергията от възобновяеми източници. И нищо страшно не се случи с политиците, с населението. Ами, може би също е добре да подчертам това, че ние настояваме за повече възможности за самите граждани да произвеждат възобновяема енергия. Защото в момента това, което се получава и което виждаме от нашите колеги, които се занимават с биоразнообразие, е, че и възобновяемите източници могат да се използват за едни мегапроекти, което просто заменя един мегапроект с ядрена енергия, един мегапроект за възобновяема енергия и то върху плодородна обработваема земя. Така че ние
настояваме за децентрализация и настояваме за повече права на самите хора. Това е в основата и това е всъщност основният конфликт. Това е всъщност основният конфликт, който имат олигарсите и така и корумпираните политици и консултанти с нас, защото ти както каза, ние имаме икономически аргументи, но вече има и военни аргументи с войната в Украина, че енергийните мегапроекти всъщност са много уязвими. Това, което терористичният режим на Путин използва всъщност е да удря мегапроектите на Украина. По този начин всъщност лишава от достъп до енергия милиони домакинства, което няма да се случи, ако беше заложено на децентрализация на производството на електроенергия и на достъп на отделните домакинства и енергийни кооперативи. Това няма как да се случи. Също така видяхме какво се случи с прехваления Северен поток. Един взрив на тръбите и няма Северен поток, т.е. няма достъп до газ. Няма достъп до електроенергия с завладяването и спирането на 6 реактора в най-голямата в Европа атомна централа за Запорожие в Украина. И ето как всъщност тези, които разчитат на мегапроекти, всъщност са най-уязвими. Аз не казвам, че това е грешка на Украина, защото няма как да предвидиш какъв диктатор-психопат ти е съсед и какво ще направи. Това наистина е стратегическа грешка и останка от една доктрина, която е била развивана в двуполюсен свят. В двуполюсния свят една от идеите е, че наистина и атомната електроцентрала ще действа превантивно. Но това е нещо, което все пак света се промени преди 40 години. Нали, това не трябва да го забравим. Много е важно да се повтаря, защото хората малко забравят да актуализират знанията си. Забравят и в момента, тук също като виждаме този лобизъм за нови ядрени централи, защото не се споменава това и точно за това се заглушава се гласа на, както в случая на За земята и на други колеги, които настояват за децентрализация, защото най-големият ужас на монополистите и олигарците е да има независими домакинства, които енергийно независими домакинства, които да не зависят от промените на цените на енергията според интересите на съответната частна компания и съответния олигарх. И точно за това е такава голяма съпротивата срещу децентрализацията на енергия, срещу достъпа на енергийни кооперативи. И по тази причина и ние срещаме големи трудности в нашата работа в различни комисии за промяна на законодателство, пълно игнориране. Отделно, че има изобщо отказ да ни канят в такива комисии. Все пак, нали, аз мисля, че ти си достатъчно признат, нали, като експерт. Мисля, че колегите също, нали, така са доста признати като, нали, хора с висока експертиза, образование и така. Може би е добре да споменем, че дълго време енергетиката беше представена като, и тя наистина е била дълги години, един от така наречените естествени монополи. Докато технологиите направиха това несъстоятелно, ние вървим по съвсем различна пътека вече и то се случва. Ето, вчера минавах покрай хвостохранилищата по подбалканската линия и видях, че върху някои хвостохранилища вече има изградени соларни системи. Те са наистина мини паркове, нали, не са с този мащаб, за който ние говорим, но все пак ето един добър пример за това как една земя, която има нужда от рехабилитация, бива използвана за нещо полезно. Да, ние сме правили залесявания на такива терени, близо до Кресна, до едно такова сметище. Това, което ти засегна, е много важно също за залитането и в мегапроекти, които да са основани на това, че са ВЕИ, че са фотоволтаични. И там също се наблюдават едни
отрицателни явления, като най-лесният начин, по който те смятат, че могат да собствениците на фотоволтични паркове да прекратят растежа, да няма растителност, която да пречи на фотоволтаичните паркове, като хвърлят отрови, хербициди, за да нарасте тревата, растителността. Това не е добър подход и това не е нещо, което ние бихме подкрепили. Точно за това, както и ти каза, ние подкрепяме децентрализация, но не едни големи мега проекти с други мегапроекти, защото покриването, да речем, на цялата Марица Исток, 240 квадратни километра с фотоволтаици, не е решение за енергийна стратегия за по-далечно бъдеще, защото това отново прави уязвими, отново прави хората зависими от определени монополи, от определени олигарси. По този начин това не се нарича децентрализация, когато замениш едни паркове огромни с други огромни паркове и мисля, че хората вече все повече се уверяват в предимствата на да имат достъп до те да произвеждат поне част от енергията си и в тази посока аз съм оптимист, че ще имаме успех в много скоро време, защото все повече стават видими предимствата на достъпа до собствена енергия ти да си произвеждаш пред това да чакаш кога ще има планов ремонт на пети блок или кога на някой олигарх ще реши да спре производството в тецовете си. За мен позитивното е, че това хората много добре го разбират и доказателство е огромният интерес към подобни програми и проекти. И реалността е, че нали, няколко пъти ставаме свидетели как нали, от началото на тази година, как енергията от ВЕИ, произведената енергия от ВЕИ е повече от енергията произведена от изкопаеми горива. Да, и от АЕЦ. Да, и от АЕЦ също така, нали, миналата седмица. Добре, как виждаме енергийния микс в България? Какъв трябва да бъде енергийния микс? За мен един от основните изводи от войната в Украйна е, че не трябва да се правят дългосрочни енергийни стратегии, защото в никоя стратегия не се предвиждаше тази война. Но енергийният микс в България е нещо, което е така много ясно за нас, поне с много ясни основи, трябва да бъде на базата на това, което е нашата слабост, енергийната ефективност, повишаване на енергийната ефективност, и микса, който е от достъпните възобновяеми енергийни източници, т.е. от слънце, биомаса, вода, с термопомпи. И този микс не трябва да се основава на изкопаеми горива, като да речем да заменим въглищата с газ или с горене на отпадъци, каквито планове има, които са изключително пагубни. Така наречените американски централи, които ще спрат едната 24-та, другата 26-та година, вероятно, защото няма да им бъдат плащани емисиите. Едното от предложенията е да горят отпадъци, което е изключително недалновидно и така с елементарен. Това е много, много погрешно като концепция, че отпадъците трябва да продължат да се генерират, за да захранваме ние едни тецове, които сами по себе си изобщо дори не са създадени за изгаряне на отпадъци. Трябва да се борим с проблема с отпадъците в неговата същност, който е и проблем на дизайна, на продуктовия дизайн. Че се създават толкова много упаковки. А всъщност тук мисленето има обратното. Понеже няма да може да генерираме толкова отпадъци, за да захраним тези централи, трябва да внасяме. Да, това е подлъгващото, че разрешаваме един проблем, но създаваме друг, за който е хубаво да мислим от самото начало. Енергийният микс трябва да изключва газ и отпадъци, все пак да напомним. Добре, нека да уточним за биомасата, как виждаме включването на биомаса, защото ти спомена, нали, биомаса, но също така там виждаме много големи злоупотреби. Превръщане на дървесина в пелети, защото е по-ефективно и се печели повече.
Не, това е, когато се говори за биомаса, ние имаме предвид така наречената биомаса второ поколение, т.е. в никакъв случай не е изсичане на гори, за да предоставим биомаса, или това, което се представя в вече доста години в докладите в правителствените доклади, се представя горенето на дърва в неефективните печки от населението като ВИ. Тоест, ето тук се гори биомаса, нали? Тя биомаса, това са изсечени гори, всъщност това не е, и те са изгорени напълно неефективно в горивни инсталации, които са отдавна преминали срока си на годност. Така че биомаса има преди второ поколение, това, което остава от дървопреработвателната промишленост, това, което е в земеделието, изключително голямо количество остава, което не се използва. Нали, това е съвсем, съвсем различен вид биомаса, която не допринася за нарушаване на биоразнообразието. И както казах и до сега също така, целта не е да унищожим растителността под фотоволтаиците, нали, за да може те да бъдат по-ефективни, а целта е те да бъдат така вписани, което и ти каза, в индустриални терени, в терени, които не могат да се използват за други цели. В никакъв случай не на земеделски земи. Да. Защото това е абсолютно безмислено. Тук се, нали, това противопоставяне на околната среда и енергетиката трябва да престане, защото такова няма всъщност реално. Да, и трябва да говорим все пак за адаптация. Ние ще имаме нужда от тези обработваеми земи в този климат, в който живеем. Да, и от горите си имаме нужда, и то да ги увеличаваме, не да ги намалим. Все пак България е в риск за намаляване на водните ресурси. А ние не разполагаме с такива ресурси, каквито си мислим, че разполагаме. Много е популярно това, което ние коментирахме, просто замяна на едни източници с други. Замяна на големите тецове с един гигантски соларен парк без поглеждане в дълбочина. Подобен пример за мен е и замяната на новите реактори, които трябва да закупим за Козлодуй, вместо с руски, с западни. Може ли да коментираме този? Да. Да заменим зависимостта от едната зависимост с другата, малко по-правилна в настоящия политически контекст. То не е само до зависимост. Това е абсурда на тази теза, че те не обръщат внимание на основната причина, поради която не се случи проекта АЕЦ Белене, където размахвах тази бяла книга. Той не се случи не защото реакторите са руски. Не се случи, защото икономически несъстоятели нямахме нужда от него. И нямаме нужда от него. Така че смяната на реакторите ВВР с АП-1000, на руски с американски или с Фрейматум с френски, по никакъв начин няма да промени картината, в която ние нямаме нужда и нямаме възможност да инвестираме 30 или 60 милиарда долара в нови реактори, които няма как да бъдат изплатени, няма как да станат ефективни, защото навсякъде около, ако човек дори бегло погледне плановете на съседните ни страни, ще види, че навсякъде има, защото един от основните аргументи за нова ядрена централа е как ще бъде купуван тока от половина Европа. Няма такава ситуация. България стана вносител на електроенергия още май месец. Да, и ще бъде все по-голям, защото съседите ни произвеждат ефтина ВЕИ енергия. Никой няма да иска да купува скъпия ток на Марица Исток или на АЕЦ Козлодуй, или който и да е. Или АЕЦ Белене евентуално, или Козлодуй с американски реактори, това е все едно. Въпросът е, че точно това неразбиране, което е наложено, разбира се, от ядреното лоби, че Белена не се е случил, защото руски са реакторите, един вид по политически причини, пък сега, ако са американски, той ще се случи и ще бъде изгоден за България. Това не е вярно. Моля се да малко повече да обясним този пример, който ти бегло спомена с инсталацията на реакторите АП-1000 в Джорджия, които за мен се оказаха двойно по-скъпи.
от прогнозната цена. Те всъщност за нас поне не се оказаха изведнъж по-скъпи, може би повече за медиите, за така по-широката публика. Защото това е тенденция, която в цял свят се повтаря. Правят се едни планове за ядрени реактори с определена цена. След това се има забавяне между 6, 10, 12 години. Цената става двойна. И този фактически това е третия енергоблок в АЕЦ Воктъл в Джорджия. Той не е някакво изключение, което да отбележим. Той е поредния случай, в който виждаме една нереалистична цена. Това се отнася и до Белене. Първоначалната цена на Белене беше под 4 милиарда евро. Да. След това на това, което HSBC дадоха, беше 10 милиарда евро вече. Сега, ако се направи съпоставка с да бъдат заменени с американски реактори, вече става 15 милиарда долара. Така че това е изключително така тревожна тенденция. И другото тревожно е, че винаги, когато се говори за нови реактори, нови ядрени реактори, се пропуска темата за съхраняване на отработеното ядрено гориво, което всъщност е един огромен разход и не случайно в единствената страна в света на ядрените реактори, която прави такова хранилище, това е Финландия. Значи може да си представим колко много ядрени страни има, колко много реактори има по света и никъде не е изградено хранилище, което да бъде надежно за съхраняване. За съжаление, тази евтина и чиста енергия създава отпадъци за десетки хиляди години напред. Да, за много поколения напред. Да, и това е един огромен проблем, но никога, понеже е ясно, че ядреното лоби няма интерес от това, защото не е решен проблема, никога не се споменава към тези цени, че трябва да прибавим още милиарди, които са за съхранението на отработеното ядрено гориво, радиоактивните отпадъци. България все още няма усъвременена стратегия на тая тема, а вече плановете за 4 нови реактора са ни готови. А къде съхраняваме в момента отработеното ядрено гориво? В момента се съхраняват на площадката в Козлодуй, така нареченото временно съхраняване обаче е това. И преди години този въпрос се решаваше с изпращането им в Маяк в Русия, зад Урал, хранилището за радиоактивни отпадъци. Това интересното е, че споразумението там е за... там се извлича плутония за военната промишленост на Русия, между другото. Не знам дали няма да ни се върне под формата на ядрени бомби. Тогава малко черен хумор. Извличаше се и целта беше да се върнат тези радиоактивни отпадъци от работния ядрено гориво в България. Те го наричат чрез остъкляване. Все още не са ни върнати, но това е по договор. Така че ако руснаците решат в един момент като една приятелска страна да ни върнат тези отпадъци, ще видим тогава как ще бъде решен този проблем, къде ще се върнат, къде ще се съхраняват. Но това е нещо, което за съжаление, политиците, които мислят само с хоризонта на следващите избори, никога не преценяват тези проблеми. Тоест, да. Те си мислят, да, ние сега ще направим реактори, пък някой си друг след нас ще дойде, тогава той ще го мисли какво ще правим с отработеното ядрено гориво. Другото, което искам да попитам, тъй като една от големите критики към ядрената енергия е, че създава централи, които са произвеждат голямо количество енергия. В малките модулни реактори, които така се превърнаха в много, много модерно решение за привържениците на ядрената енергия, мислиш, че имат място в енергийния микс? Те не решават нито един проблем на големите реактори. Всъщност, отработеното гориво и при тях остава с неясно къде се съхранява. Освен това, малките модулни реактори като цена отговарят на големите. По същия начин, нали? Изключително висока цена. И там вече зависи колко ще навършат. Да речем, те ако са по 50 мегавата, като трябва да навържиш примерно 10 или 14-15, колкото ти трябват. И всъщност се получава същата картинка,
Отделно, нещо, което според мен това е решимо, те все още нямат лиценз дори в Съединените щати. Те са на ниво пилотен проект, финансиран от Министерството на енергетиката в щатите. Тоест, те не са, все още не сме ги видели да виреят в пазарна среда, което всъщност е основният аргумент за привържениците на малките реактори, как ето ние сега ще направим ни малки реактори в Марица Изток, нали? Ще навържим и ще решим проблема. Добре, аз за днес изчерпах въпросите си към теб. Може би да вървим към приключване и ще те помоля за финални думи. Трябва да се стремим и да оказваме обществен натиск върху политиците, да взимат верните решения, достъпните технологии да бъдат използвани, да не се подлъгват по, разбира се, едни са платени и се подлъгват, други са убедени, защото кремълските кампании толкова силно звънят в главите им, че те си мислят, че трябва непременно да има руски реактори, за да работи. Трябва да се взимат достъпни решения, достъпни, полезни за хората, за качеството на живот, за работата им, които да се основават на съвременните технологии, на развитието на съвременните технологии, има ги и са достъпни вече като цени. Нали, това, което години наред го слушахме, как, ама тя зелената енергия за богатите страни, нали? Ние тук сме с въглища и яйца. И по този начин, взимайки решения, които са за достъпни, т.е. да имаме връбче в ръката, но ние гоним в сокола в небето, нали? Няма да стане и нямаме тая възможност. Това е за мен основният извод, е достъпни технологии и даване на повече енергийна независимост на отделните домакинства и енергийни кооперативи, чрез децентрализация на производството на електроенергия. Благодаря. Благодаря. На теб, че отдели това време и на хората, които ще ни гледат с интерес. Следващият гост, Албена Симеонова, ще разсегнем темата по-подробно с отработеното ядрено гориво и влиянието върху земеделието, което също е много, много любопитно. Да, това ми напомня, само да кажа, преди години, 2005 година, имахме едно пътуване с Greenpeace, което се наричаше енергийна революция, и бяхме с един кораб по Дунава, се движеше във всички пристанища, и там, като стигнахме, като казват за Албена, понеже тя е там в този регион Никопол, и там един местен вестник беше излязъл с заглавие: "Аромите в Никопол искат АЕЦ Белене." Това е така типичен пример за манипулация на общественото мнение, защото ромите в Никопол никой не им е обяснил, че в атомни централи няма масово работене на хора, които не са квалифицирани. И всъщност проекта тогава Белен да беше създаден с идеята за няколко хиляди специалисти от Русия, които да работят в него, и български, разбира се. Но това така ми е като характерен пример за медийна манипулация. Ромите в Никопол искат АЕЦ Белен. Това беше. Имаме редици проекти за подкрепа на енергии на бедните, защото съжаление, когато едно общество съвсем целенасочено държи една част от хората в това състояние, в което се намират ромите, това няма как да не бъде използвано за различни политически и комуникационни. Точно така. Грижата обаче за енергийно бедните, тя е реална. Няма нужда от манипулации, нали? Просто трябва това, което се прави. Тоест, реална власт на хората, реална власт, а не да зависят от дадени бизнес интереси. Да. Саниране на домовете им, смяна на отоплителните им уреди с по-качествени. Това е реалната грижа за енергийно бедните. Независимо дали са роми, дали са българи. И това е нещо, което е достъпно и веднага се вижда предимството. Да. Благодаря. И до следващото интервю. Благодаря.